Заеми удобна, седнала поза. Важно е да няма скръстени крака и ръце, за да може енергията да протича през твоето тяло с лекота. Затвори очи и направи няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Отпусни главата, врата, раменете. Мислено мини през цялото тяло, позволявайки му да релаксира. Отпусни гърба, корема, седалището, краката. Почувствай как тялото ти се отпуска с всяко следващо издишване все повече и все повече. Визуализирай перлено-бяла, трептяща светлина в сърцето си. Малка искра на божествена енергия. Тази светлина започва много нежно и леко да се разширява, изпълвайки цялото ти тяло. Минава през всеки твой енергиен център. Балансира го и го изпълва с божествена енергия. А сега се фокусирай в пространството около твоето тяло. Твоето енергийно биополе или твоята аура. Усети как тази перлено-бяла светлина се разширява отвъд твоето физическо тяло, изпълвайки твоята аура с божествена енергия. Твоето енергийно биополе започва да се изпълва с перлено-бяла светлина. Съвсем нежно започва да обгръща и пространството около теб. Обгръща стаята, в която се намираш в момента. След това и сградата. Разширява се и обгръща населеното място, в което си. Много леко и нежно достига размерите на страната ти, а след това и на цялата планета Земя. Визуализирай как аурата ти продължава да се разширява, преминавайки през облаците, през космоса. Разширява се и обгръща златния слой на ангелите. Разширява се и обгръща слоя, където са всички закони. И така, докато достигнеш източника на тази перлено-бяла светлина. Позволи си да се слееш. Всъщност, това разширяване те отведе до твоето дълбоко вътрешно пространство. Важно е да го знаеш, тъй като тук си в безопасност. Усети лекотата. Остави се да се рееш. Тук цари безвремие, тъй като сме над закона за времето. Ти си на седмото ниво на съществуване. При Творецът на всичко, което е. Почувствай как светлината прониква във всяка твоя клетка, зареждайки я с безусловна любов. Представи си една времева линия.
си в нейната среда и я разделяш на две части. Отдясно символ на твоето минало, всички събития, избори и преживявания до този момент в твоя живот. Отляво символ на твоето бъдеще. Това, което тепърва предстои да изградиш. Нека насочим вниманието ти първо към дясната част на линията. Позволи си да изпиташ благодарност за всичко преживяно до тук. Всеки урок, всяка поука, за трудностите, за късмета, за всичко, което ти е дадено и което ти е взето, за всяка възможност. Давам ти 1 минута. Усети как тялото ти се изпълва с чувство за благодарност от всяка картина, която предстои да видиш. Каквото и да е било, това е твоята опитност и тя те е направила човекът, който си днес. Можеш да си кажеш на ум: благодаря за всичко, което ме доведе до това място. Аз съм готова да продължа напред с лекота и яснота. Сега се насочи към лявата страна на времевата линия – бъдещето. Представи си как стъпваш в бъдещето и виж живота ти как се развива в следващата 1 година. Задай си следните въпроси, докато образите започнат да се разгръщат пред теб. Как изглеждам? Как съм облечен? Каква прическа имам? Не събуждай ума. Първото, което ти дойде като информация, без значение по какъв начин можеш да го видиш, можеш да го чуеш, да го усетиш, да го знаеш просто. Първото, което ти дойде като информация, и премини към следващия въпрос. С какви качества се отличавам от версията ми днес? Къде работя? Колко пари изкарвам на месец? Къде живея? С кого живея? Чувствам ли се обичана? Имам ли семейство? Разраснало ли се е то? Какъв е моят приятелски кръг? С кого общувам най-често? Както и какво съм постигнала. Наблюдавай как се чувстваш, гледайки това. Потърси и малко повече детайли относно цветове, звуци, какво виждаш около себе си. Ако имаш въпрос, чийто отговор търсиш, задай го. Давам ти сега 2 минути. Разгърни своята визия за предстоящата година. Наблюдавай картините,
Запази емоциите, които изпитваш, гледайки твоето бъдеще. Задай въпросите, чието отговор имаш нужда да чуеш. Всичко, което видя, избери един конкретен образ, който символизира твоята желана реалност. Например, себе си в мечтаната професия, себе си от кръвосърната душа или сбъдната твоя голяма мечта. Задръж този образ в ума си и си представи, че слагаш това желание в една топка от светлина. Визуализирай как я пълниш с любов и благодарност. Когато смяташ, че топката е достатъчно пълна с любов и благодарност, я изпрати нагоре към светлината. Когато я изпратиш, си кажи на ум: избирам да създам тази реалност в моя живот сега. Благодаря за напътствията и яснотата. Бавно започни да се връщаш към своето физическо тяло. Почувствай как твоята аура започва да се събира до нивото с законите, до златния слой, през космоса. Свива се до размерите на планетата Земя, до размерите на твоята страна. Свива се до размерите на града, в който живееш, до сградата, в която се намираш, и обгръща твоето тяло. Усети го. Добре е да се заземиш. Затова си представи, че си здраво стъпил на майката Земя. Изпускаш цялата тази енергия надолу към недрата на майката Земя. Издърпваш енергия оттам, изкачваш я нагоре. Влива се пред стъпалата ти в твоето тяло. Минава през всеки един енергиен център и се фокусира в сърцето ти.
запазвайки чувството за безусловна любов и благодарност, отвори очите си. Направи няколко дълбоки вдишвания, осъзнавайки силата и светлината